Тържествена украса, много балони и букети с цветя, сувенири и сърдечни поздрави посрещаха многобройните гости на 50-годишния юбилей на детска градина Зорница. Празничният концерт-спектакъл се състоя на сцената на Общинския драматичен театър Владимир Трандафилов във Видин. Детска градина Зорница е място, преплело съдбите на много поколения учители и деца. Място, което събира надежди и мечти, раздава обич и знания, увереност и самочувствие. Това не е просто детска градина. Това е дом на минало и настояще, на мили спомени и взор към бъдещето. Детската градина отваря за първи път врати през 1973 година и тогава е била с името Целодневна детска градина номер 14 Лило Тошев. Но през 1991 с решение на педагогическия съвет детската градина вече се казва Зорница, както и до сега. 50 години. Много и малко са. Може много да се разказва за историята на Зорница и всичко, което се е случило в нея през тези 50 години. За обновленията, за въведенията, за новостите, за образователната работа, за дарителите през годините, за работата по проекти. Но за нас най-важни остават хората. Хората, които изградиха този дом и това семейство, и хората, които продължават смело и с любов да се грижат за тях и за хилядите деца, които прекрачват прага и първия ден много плахо, но го прекрачват смело, издигната глава в последния ден преди училище и стъпват уверено в бъдещето. Приветствие по повод годишнината поднесе ресорният заместник кмет на община Видин по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова, която връчи и поздравителен адрес от името на градоначалника Цветан Ценков. Благодаря от името на общинското ръководство за поканата да споделим заедно този хубав празник, 50 годишният юбилей на детска градина Зорница. Много заповярвайте! Радвам се, че вие сте част от голямото семейство на община Видин и с всяка измината година показвате все по-добри условия за възпитанието и обучението на нашите деца. А сега ми позволете от името на кмета на община Видин, доктор Цветан Ценков, от името на цялото общинско ръководство и лично от свое име, да ви поздравя за високия професионализъм, за вашата всеотдайност, за грижите, които ежедневно, ежечасово полагате за нашите видински деца. Честит празник и приемете поздравителния адрес от кмета на общината. Концертната програма включваше изпълнение на малчугани от всички групи на детската градина, както и от филиала Щастливо детство, а на сцената се изяви и танцова школа по модерен балет «Суинг». Детската градина е създадена през 1973 година, а от 1991 носи името Зорница. Днес в нея се обучават 180 деца. Тя има и два филиала – Щастливо детство във Видин и Пролетен цвят в село Кутово.